Бочо, първо поздравления за успеха, който постигна. Колко усилия ти струваше той? Много. Изключително много усилия и много тежки тренировки. Как видя конкуренцията? Еми, беше доста добра, но няма какво да кажа. Какво следва за теб от тук нататък? Еми, много състезания и успех, надявам се. Ние ти ги пожелаваме, разбира се. А кога ще бъде първото от тях? Първото състезание мисля, че ще бъде на 19 и 20 януари за юноши мача под 18 години. А къде? В София или на друго място? В София.